буквално непокрит с глава, успя да накаже Хуан Пабло за 0-1. Само след минути игра Меси с много важен аванс в резултата. А в 10-та минута той стана още по-комфортен. Виждате брилянтна акция между Пабло Ернандес и Хуан Мата. Завърши с пронизващ шут на Роберто Солдадо. 2-0 за валенсианци. Така грешка на Роберто Канея, който не съумя да покрие бившия стрелец на Хетафе. Разочарован е Маноло Пресиадо. Явно ще има доста работа през сезона той. Гастон Сангой с наточен изстрел преминал на 4 метра над напречната града на Сесар Санчес. Технично изпълнение тук на Хуан Мата, който опита да прехвърли Хуан Пабло, но не се умя да го направи. И при последвалия корнер още една критична ситуация пред стража на астурианци. Влезе Давид Барал, поосвежи играта на Спортинг Гихон, но домакините така и не успяха да стигнат до почетно попадение поне в вратата на Сесар Санчес. Шут на Делас Куевас в един от последните моменти на срещата. Но Фернандеш подава към Адуриц. Той стреля от въздуха право в ръцете на Хуан Пабло. Пас на Бруно Салтор към Роберто Солдадо. Той също пробва мерните си, но Пабло внимаваше и успя да улови. Силен мач за Роберто Солдадо, който се разписа за първи път в Примера дивизион. С екипа на Валенсия, гредата, който нацели Давид Барал, центриране на Чори Домингес, чисто положение пред Пабло Ернандес, но Хуан Пабло изби Алберто Ривера, устрелва много опасно Сесар Санчес, но 39 годишен страж показа много високата си класа. Диего Кастро, може би последният опасен шут в тази среща. С него аз, Даниел Кърлев, ви желая приятни минути с програмата на ТВ+. Останете с двобоя Леванте Реал Мадрид и коментар на колегата Иван Авринов.